Дао Дзин, трактат за пъти и природната дарба е прецизно и задълбочено изследване, чрез което ще имате възможност да се потопите в автентичния свят на Дао. От периода, наричан в Китай, пролет есен 770-476 година преди новата ера. Тази книга представлява превод и текстологично значение на 32-те оригинални части на Дао Дзин с предполагаем автор Лао Цзъ. И на 51 части с анонимно авторство, добавени към корпуса на текста към края на династията Цин и началото на династията Хан. Дао Цин, трактат за пътя и природната дарба е превод от старокитайски на български и английски език. Прочитът му се базира на етимологичен подход и оригиналът се декодира на базата на най-малките градивни компоненти на образността на писмените знаци. Като така се разрешават някои продължили векове грешни тълкувания на ключови сентенции. Лаодзин, трактат за пътя и природната дарба е книга, която ще ви накара да се замислите за онова, което е извън времето и пространството. За доброто и злото, красивото и грозното, живота и смъртта.